I'm smiling too. Много неща ме вълнуват в живота, но това, което ми доставя най-голямо удоволствие и наслада, е да съм на ръбът. Какво е ръбът? Ръбът е мястото, където се откриват нови хоризонти, където се започват нови начинания. Ето това е свободата, да започнеш едно ново начало. Свободата за мен е във вятъра. Какво хубаво малко езеро, а не духа грам вятър. Мечтата ми е да се нося по безбрежната водна шир и да няма граници за мен. Да мога да правя каквото си поискам, да завия наляво или надясно. Свободата за мен е в липсата на забрани. Ето, хубаво време, чисто езеро, искам да си скъпа, обаче е забранено. Свободата за мен е в липсата на забрани. Ох, тия чини! До кога ще се занимавам само с чини? Той е мъж, няма да ми купи една мияна. Ами аз тука, като рубиня, цял ден ще му мия чините. Не! Свободата за мен е да не мия чини. Стоя в кухнята като рубиня и само мия чини. И той само яде моя, една мияна няма да ми купи. Айде по-бързо, съм чул от майка си да мислиш. Бавно ли ги мия? Купи ми миялна машина, ще ти ги мия по-бързо. Свободата за мен е да не мия чини. Обичам мама и татко, пълнат ми кредитните карти $5000, тук имам 10 000 лева, искам да си купя мотопед, най-новия модел. Това е много яко, това е истинска свобода. Това куче, не мога да го схождам повече, писна ми от него. Вземаха го за сестра ми, а пък виж, трябва да стана в 5 часа да го разхождам. За всичкото отгоре не ме изслуша, не мога да се наспа един път. Каква свобода е това? Ужас, не мога да повярвам. Това куче, което е изобщо безполезно, даже не може да пази и къщата. Влизат котки, не е свобода да разходя всяка сутрин куче. На 15 замина камиона, 15 юни, да, 15 юни, 15 юли, един месец според договора. Я да се обадя. Добре, супер. От ОБ какво казаха от ОБ? Пристигнали са парите? Ей, супер, най-сетне. Мале, колко се притеснявах за тези пари. Сега вече наистина се чувствам свободен. Там за другия, този на Хоник Мелер от Мюнхен ли? О, благодаря. Супер, какви добри новини, какви добри хора имало, бе. Как няма да се чувства човек свободен? Пък аз си мислех, ще изкарам един хубав уикенд. Давай кучето по-насам, давай пушките. Това е свободата. Да имаш пълна сметчица с парички и ще изкараме хубаво, ще ударим няколко глигана днеска. Давайте! Айде хора и масата от мене до вечера. Това е всичко. Това е свободата. Па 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 па